Ние период имаме, купим 18 барен, 12 от тези са затворени и 6 отложени. Според комуналите имаме 2 барени, 2 са затворени. За инспекцийски надзор са така поднесени за 2 барени, 2 са отговорени и завършени. За комунални работи и локални пати ще имаме вкупно 14 барени, от кои 8 са затворени, т.е. завършени и 6 са отложени. Делото отложени се внесуваат в обърна за улично осветлуване. Да си имам предвид за разпишуване на новия тендер. Посебно внимание на квалитет на селищата. Преко общинския център за услуги на извещания период по-точно от 15 до 30 септември били поднесени 11 барания и истите били пренасочени в зависимост от принадлежностите до съответните отделения. Потушвачката на Голиво е скоро слична на предходния. На момент сега имаме вкупната потушвачка е някъде за 200 литри по-големо. 538. Се вземено за цел месец, гледаме какво в преходния дър. В извещения период от 16 до 39-19 година не има удържена седмица на съветните седмици на надлежните комисии, където ръкават седмицата на съветните. От областите, за кои надлежен правоначалник от общината е изработен и нанесен са 17 акта, един само от областта на човечките ресурси. Изготвени са 76 решения от областта на данъците на имот, при що 73 за слава за сонапата на данъкот на имот и 3 за комунална такса. От другите активности изработени са 5, при що повече от областта на принос. Поверението за комунални работи на такса е едно бавене за продуване на доместно продуване на данъчно данъчно и по-електронски казва. В постъпка се... На доместо за утвърдуване на правен статус на безспорно изградени обекти, поднесени 17 урбанистически съгласности, изготвени са 9 са платени от страна на страните, 23 са в постъпка. Установени инсталации и защита на пояс на локален пад за прекоп и съгласно за прекоп на пад, доставено едно барене, одобрено едно барене от предходния период, който е бил в постъпка и едно барене в постъпка. Прави некомплетна документация. Користени на явни повършини за посталуване на градежен материал, доставено едно барене, одобрено е барането. Користени на явни повършини, 5 дела, 3 барения, одобрени са 2, един предмет е в постъпка. И користени на явни повършини, площади за презентация и посталуване на тези, няма барене в период. Изводи от лиценци, няма барене. По вертикалната съвретайна сигнализация от 16 до 30 септември брой на интервенции имаме 5, нови знакове поставени 3, нови столбови 2. В хоризонталната 8 и под квадрати за гус постовете обрежени. За? Гус постовете. По явното съхуване, в период, извършени са 111 интервенции, от кои в Кирпелия 65, Медовщина 9, Милахта 6, Богородица 7, Надейци 2, Павидово 10, Моин 6, Мокрица 2 и Мазен 4. Благодарението за урбанизъм в обозрещен период има доставено 3 нови барени за одобрение за градене и се пеше в тек на постъпка на решение. Купно от предходният период одобрение в постъпка на решаване са 6. Одобрение за употреба нема ново барене, в тек на постъпуване са 2. Одобрение за реконструкция на ново барене, исто така и одобрение за адаптация со пренамена. Нема нови барања за одобрение за подготвителни работи, одобрение за отстранување на објект и решение
издаване на решение за промяна на правосилното решение. Барање за промена на инвеститор има еден предмет, който все още е в поставка. Решение за градби, за кои не е потребно одобрение за градене, едно барање в поставка на решаване. Решение за урбана опрема. 5 барања од многу поодамнашен период се в поставка на решаване. Причина за ова е неплатењето на надоместокото кошто. За кои што се донесли на решенията? Нема решение, значи барањата се, да не речем, дори од лани некој. Како? Дори од лани. А кој не одоместо кој не плати? Па за користење, за поставување на тема. Нормално ти нема да ги изредиш. А дали е поставена урбаната опрема? Ставана, немате издавано да бъде, още ги не платена сам. Проследена ли е до инспекция? Да поставим инспекция, по-натам. За легализација на бесправно изградени објекти на градежно земјиште, изготвени се во овој период 8 урбанистички согласности и 6 решенија. Останати предмети за решавање се 2394 и 13 се во жалбена постапка. Легализација на бесправни објекти на земјоделско земјиште, 91 барање поднесени, изготвени се 6 заклучока. Нема доставено барање за одобрение на заградба на земјоделско земјиште согласно закона за земјоделско земјиште. А во поставка имате предмети? Не, имаше едно решено од претходниот период. Барање за извод од урбанистички план доставени се во овој период се 43, листите се решени, значи издадени се. Урбанистички планови. Во овој период оставени се 2 иницијативи за детален урбанистички план, 24 се во постапка, значи отпочнати постапки за донесување, и во овој период нема донесено урбанистички план. Урбанистички план за село, 3 плана се во постапка на донесување. Урбанистички план во населено место, во овој период има една иницијатива и 4 се во постапка. Локална урбанистичка планска документација се 3 плана во постапка на донесување. Елаборат за заштита на животна средина во овој период доставена едно барање, истите во постапка на решавање. Отуѓување на градежно земјиште по пат на јавно надавање во претходниот период беа објавени 13, отуѓени се 11. Во месец. Тие што беа уште од јули месец, значи имаше во овој период некои недовршени. И затоа сега од 13 вкупно, 11 се веќе отуѓени, од двете веќе, едната не е купена, другата е се откажала. Кој не е купена? За центарот на градот Човеш, да. Не за најновата. За претходната. А со најновата седмо на објавено и во овој период. Не се најдобро. Претходна. Кој откажено? Со објава број 2. Беше откажена во блокот Екна едно. А, да. Добро. Со новата објава има објавено 7 парцели и во овој период немаше јавно надавање. Отуѓување на градежно земјиште со непосредна спогодба за оформување. Нема ново барање, има едно во тек. И отуѓување на градежно земјиште со непосредна спогодба на собствениците на објектите. Еден предмет е во постапка на решавање и еден предмет во жалбена постапка. Доведен за инспекција на надзор за период од 16.30.09. Инспекција донесе на едно решение и еден заклучок за запомнение. Исто така беше одредени локациите за граничот на коритото на проекта Варден Гринци, од кои се ти граждани фирми си обележаа своји локации, каја што ги го донесуваат граничот. Остана на областениот инспектор за патни сувеќе и патишта, донесено е еден запишник, едно решение. На страна на градинот инспектор има 5 запишника за констатација и едно решение за урбаната опрема.
инспекторът, областният инспектор за животна среда, донесени са два записника на решение и два заключка от закон за животна среда. Чисто закон за охрана на свободата има два записника, едно решение и един заключок. И от закон за предназначение на амбиционния въздух има един записник и един заключок. Остава на инспектор за домуване. Има донесен един записник и три решения. Благодарението за лукам данъци и такси, обработани са нови 37 данъчни прияви за данък на имот на физически и на правни лица. Нанесени са нови 34 решения за данък на промет в износа 960.782 денари. 18 нови решения за данък на наследство и подарък. За комунална такса е стъкнула на фирма 14 нови решения в износа 32.000 денари. За користене на простор, пределният простор, едно ново решение, в износ от 1120 денари. За изтъкнувана реклами, обяви и огласи, 4 нови решения, в износ от 65600 денари. За користене на площади и друг простор в градът, едно ново решение, в износ от 500 денари. За повърт или пренасочуване на погрешно или на повече оплатени средства, донесени са 2 решения, в износ от 27246 денари. Решение за присъл на наплата нема. Наплатата на данък от неимот за истият период лани е по-мала 6.180.731 денар. За промет на недвижности права е по-голема 11.967.773 денари. За данък на наследство и подарък исто по-голема 817.616 денари. За комунална такса за изтъкнуване на фирми 3.727.767 денари. За користене на простор, пределният простор е по-мала 520.138 денари. За реклами за обяви области на явни места 12.800 денари. За користене на площади и друг простор в града 20.530 денари. В изрешение на период от 16 до 39 септември териториалната противопожарна единица има издадено съвкупно на 17 интервенции, от кои 12 са на отворен простор и това на Сува Трева, Пръска Пак, Гимгелия Богданци, Сува Трева Меги, адрес сел Мазенци, Пръска Трева, адрес сел Стояково, Пръска Капини, адрес Шимо Стояково, Капини, Сува, Трева, Багрен, Оранжери, Богданци, Овощарник, Сумидили, Молата на село Николич, Ачипът, Сува, Трева, друга село Неравци, Меги, Триня, Трева, Пъркър, Атър, Моин, Опадък от Сува, Трева, Сува, Река, Сува, Трева, Странище, Атър, село Негорци, Депония, Дезина, село Негорци, Сува, Трева, Атър, село Неравци. И се отворен просто на обекти на изрежда на интервенции. Отпада гласува на улица 7 ноември, викиндици на спъдлена вода, Огостъцки обект, партез за пожарване на гранични премиум резервации, интерьер на улица 7 ноември и викинд кучи щела на улица Селинска. Какво контейнер? Пластичен или метален? Пластичен. Стари метали, няма материална щета. Технически интервенции не има излизано. По прегледите, извършени на едната прегледи, какъв е лозвал диоклимата, млада нива е по правилна страна на областен сервис. Менячото пред ни сте е пълен дефектът и набавяне потрошен материал за потреби на какъв е лозвалата моторна уния, мисля масло, матик и протектол. Свеките за моторна пила и пумпа, осигурачи, мерач за антифриз и филтър за нафта, дъбленски карбоген, къде. Говори утре на мани от вас. Бойовото комунално предприятие, комунарец, активностите се отбиват континуирано. Хигиената, относно метенето и чистенето на явно пробитите површини, се обива редовно.
во делот на собирање смет имаме зголемување на количините на смет во сите категории, и кај домакинства, и кај стопанства, хотели, ресторани, градинки, училишта. Генерално, кај домакинствата имаме зголемување од 14,4%, кај правните лица од околу 19,5%. Во делот на потрошувачката на горе имаме незначително зголемување од околу 2%, кај потрошеното гориво. Последниот пика се шеменски повозила. Кај градскиот пазар, во наоѓање на пазаршната такса, имаме намалување од 27%, меѓу тоа тоа доаѓа од причина што во претходниот период, извештаен период, во износот се влезени 3 пазарни дена. Тука се имаме 2 пазарни дена, затоа иначе... Да, но опаѓање на платени резервации на 47%. На плат резервациите се зависно од регионите како се ги плаќаат резервациите. Тоа не е од четвртот до четвртот, него месечно, периодично се ги плаќаат резервациите, затоа има осцилации. Парко земјо, отеку нас се одржаве с устойбите како трябва. Паркото се изчистани, изкосани, как ще нагласваме пред малко, че кажах, до листа 7 ноември, Девкушко Мъжена, отидехме и едно метро повече от тротуарът на десната страна, не може да имам по-голем дом. Изчистана е улиста комплетно, изкараме да не вероятно две върх при улици Песок. От пожарната до Зорофабрика. Тие като предходни приятел кажех, на път Богородица граничен премин, се работи и до Стояково от Богородица тръската по трети път се изкуси. От Ново Коевско до Тасаме до, кажем, до Динкито. Моментално работим на отстранување на гранки, дека ще приметаме, кратне, но друга на нещо, що не се явува, веки като проблем, що правиме с дърва засеяни, гляндри, пални, дръвца. Говорим на тротуари, кои човек е сметал. Те, що не сметат, века да. Но има ситуации, като вчера на улицата Ницо Шаренков и аз некъде бе. Има работа, що мора да се отстрана, затова що на Григанки стана сметата. Та улица века е едносмерна, а от десната страна, какъвщо от страната на Укро за приходи, са паркирани кола до кола. И вика, градението няма дека да... Кога е споменат улица Мисо Шаренков? Мисо Шаренков, да. Кога ги бетонирате рамки на... Обично бетонна тъмна е много кориспирана на градовите. Еднакова бетон. Земете има една дупка. Улица Мисо Шаренков. Там градението ще живеят. На тая улица обично става чакал или по някой каменова дупка, това стане. Значи да се санира дупката. Те са 3-4 дупки, не една, 3-4 дупки са. Добре, сега по-големо ще смете на възвене. Има на двете страни, има и жива ограда, ще трябва да се отстране, има, кажах, и ляндри, и палми, дръца има. Що правим с тия проблеми? Значи е по-годен период за пресъдуване на дръцата сега. Е, сега, не ли трябва да е за това по-годен дръцата в подмест? За палмата, да, за тия дръца трябва малце повече да се изкопят, че се взема да се изкарат. Иначе не е проблем. Бетонирана е. Това е билето. Що много малечко има отворче, за да можеш да го изкараш. Бетонирана от... Самите жители там на тази улица. Па сега, имат опцията или да си го пресадат во двора, ако е нивно дърво, или да се възстранят, за безбедност на съобракерите. Тоа, всеки да се закаме с ограда, че е преко ограда, то е за сите грегани, аз така обясна бъра, а тоа, че е во нината страна е нивно. Добре, значи, ако е просто за пресадуване погода, да може да даде по-голема или по-малечка количина на земя трябва да излезе, да им се понудат да си ги пресадат во нивните дворни места, за да се отстрани тротуарната повършина. Тоа заедно с инспекциите трябва да го направят. Ето да. Добре.
и текона вършка припремна за народа на колта. Да видим, че ще трябва да се садат. Това ще биде тек после 20 октомври. И да не толкова. Добре. Малко за бърка. Сектор отвода на канализация и градежна група от 15 до 30 септември изведена следна активност. Изпоръчена е наградата в купно 87790 метри кубни вода, що и стато представа намалуване водност на търпа за период някъде около 10 до 15%. Изведени са 40 интервенции на дефекти на водоводни приключъци край корисниците и 16 интервенции на дефекти на водоводни мрежи. Улични от профил от един цол па до 150 мм. Направили се интервенции на дефекти на канализационна мрежа в купно 10 на брой и заменете се, односно поставени нови водомери с удалечен спочекуване в купно 62. Изведени се 8 нови приключици на водоводната мрежа и 2 нови приключици на канализационната мрежа. Издадени се 4 нови съгласности за водоводен приключок и една нова съгласност за канализационен приключок. Издадени се други 9 мисления и други акти. Извършено е въждаряне на 240 водомери и интервениране на 4 други активности на техническата служба по смисъл на хлорирания во населените места. Направено е прошируване на водоводната мрежа с нова водоводна линия от ФИ 63 мм во место викано Лисичкова воденица или Караорман по дължина от 80 метри дължни. Извършена е дислокация, односно промена на улична водоводна линия ФИ 100 мм кај стара автобуска станица по дължина от 50 метри. Дислоцирана е исто и канализационна линия кај стара автобуска линия по дължина от 40 метри. И извършена е дислокация на водоводна линия 63 мм на стара автобуска заради изградба на новиот објект по дължина от 70 метри дължно. Направени се нови 4 двойни бетонски оквари на градски гробище Гевгелия и наместени се нови 3 съобраќајни знака. Отделот на потрошувачката на горивата е идентична со предходниот период. Комерциално напредни финансово-сметководствен сектор во периодот од 1 до 39.2013 година купно фактурирано по физички лица имаме 5.382.352 дена или покачување од 5,2%. Кото најголем процент отпрага на вода 2.385.409 денари, канализација 690. Само момент, ги гледаме, значи, податците. Прегаска беше податък, който е криво безголемено изнесуване на смети. Тоа значени проценти, а во делот на фактурирането имаме опагини за 0,3%. Значи, фактурирането е за месец 8 во 9. А изнесуването на смети е от 9 ке биде на 15 дена. Значи, после 15, 9 и после 1 октомври. Зато ще има излизащи до 39 сега. Не е вернесно, от първо. Да фактурираме после завършуване на месец. От това скупно наплатено 4.652.689 денари или покачуване от 17.1%. Ти правите лица ли говорим от покачуване? Правите лица, скупно фактурирано 3.101.675 денари или покачуване от 10.8%. От това наплатено 4.402.332 денари. Се врати од одговорот. Да.